От понеделник започва регистрацията на партиите и коалициите в предстоящите избори, а заявка за участие вече дойде от коалицията Синя София, която обаче се готви да прерасне в Синя България. Вили Лилков е наш гост. Знаете, той е общински съветник в София, така че със сигурност ще говорим и за това, което се случва в града. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да започнем от там. Точно преди година, април месец по това време, се подписахте заедно с общественици за това да се създаде проевропейско правителство в България. В крайна сметка се сгуби нещо, но след това се разгуби. В крайна сметка, оправда ли вашите очаквания? Аз бях един от инициаторите на тази подписка и само да припомня, че тогава се обърнахме към знакови личности, общественици, които бяха привърженици и на ГЕРБ СДС, и на Продължаваме промяната Демократична България, и смятам, че това беше добър ход. И днес смятам, че е така. Сега моето разочарование е, че не успяха тези партии да наистина да направят една истинска работеща коалиция, която стигна до една ситуация, в която не е много за гледане. Нещо повече, допуснаха ДПС да се превърне едва ли не в лидери, от тях всичко да зависи. Да, наистина, имаше нужда от гласовете на ДПС за промяна на Конституцията, но като цяло не видяхме така истинско взаимодействие. Останаха двете политически формации на различни позиции в много случаи. Дори кой го допусна това ДПС да стане фактор? И това ли беше всъщност според вас проблема на тази сглобка? Защото че ли в някои моменти пък си работеха много добре, много законопроекти вкараха заедно. Да, разбира се, един от проблемите е този, но ако ДПС се превърна в лидер в определени моменти, то се дължи на слабото лидерство и от двете формации, основно на неумението да се разговаря нормално и спокойно с аргументи. Виждахме, че във всеки един момент, когато една или друга политическа формация имаше възможност, атакуваше другата, и то по най-грубия начин. Много от проблемите, които те имаха, можеха да бъдат избегнати с едни нормални разговори, но като цяло това е проблем на цялата политика в България. Липса на хора с обществен авторитет, липса на хора с достатъчно добър политически опит и на умението да се разговаря спокойно и с аргументи. Това е според мен. Затова сега предлагате алтернатива, ако правилно ви разбираме, поне така анонсирате Синя София, която беше проект само за столицата, сега да прерасне в Синя България. Да, идеята се появи още по време на местните избори. Тогава получавахме невероятно много обаждания от провинцията. Може би това е очакването за нещо ново, което още тогава зрееше в обществото. Много хора се обаждаха, хайде да направим Синя България, готови сме, тръгваме. И разбира се, естествено, през тези месеци след местните избори започнахме бавно да изграждаме коалицията Синя България. Тоест, тези месеци активно сте работили върху това. Кой стои за този проект, освен вас? Разбира се, партиите, които влязоха в Синя София, и ние се обърнахме към и други десни партии, които споделят апела, който отправихме. Партии с десни партии, с консервативни възгледи. Анонсирахме една кратки програмни начала, и който се присъедини, вече го приемаме, вече имаме много заявки, и принципът е такъв. Всяка една партия, която пожелае да влезе, ако е одобрена от политическия съвет на коалицията, става член, нейн представител се присъединява към политическия съвет, и така вървим и изграждаме коалицията. До, предполагам, 10 дни ще сме готови за регистрация, започваме подписка тези дни. Коалицията ще се казва Синя България. Ще подпишем коалиционно споразумение, както му е реда. Ще ви припознаят ли хората, когато говорите за алтернатива и нова партия? Защото в повечето случаи социолозите говорят за изцяло нови политически играчи, към които незнайно защо българите знаят, че търсят спасение в тях. Само да уточня, ние ще бъдем коалиция. Няма да създаваме нова партия. Кампанията ще покаже. Изборите ще покажат. Нашето желание е да върнем разумния, спокойния тон в политиката, да върнем и да предложим на избирателите хора с добра експертиза, с добър политически опит. И примера на Синя София в изборите в София беше точно такъв. Направихме много добра листа от кандидати и за районни кметове, и за общински съветници, хора с висока експертиза, хора с добро име в политиката, и най-важното е хора, които са готови да работят преди всичко с аргументи, с експертиза, а не на базата на,
на нападки, на компромати. Това сега обаче... И това ще бъде линията. Това ще е линията, казвате. Това обаче някакъв тренд ли в Столичния общински съвет, защото преди няколко дни стана ясно, че Ивания Григорова под някаква форма ще се включва в националната кампания. Виждаме и вие, означава ли, че ще напуснете столицата и вече гледате така с към по-големи амбиции? Искам да кажа съвсем откровено. Ако говорим за кройка на един политик, моята кройка е общинарска, преди всичко. Обичам София, работя за София, години наред съм работил за София. Разбира се, бил съм и народен представител, но ще участвам активно в тази кампания. Имайте предвид следното. Днес всеки четвърти българин е столичанин или софиянец. Така е. Така че проблемите на София се решават и в много голяма степен и в Народното събрание. И съм сигурен, че поне кампанията в София ще засегне много проблеми от проблемите на столицата, където ние поне от Синя София сме доста компетентни. С кого обаче бихте работили, ако влезете в Народното събрание? Разбира се, бихме работили с десни партии, с партии, които споделят нашите възгледи. Ние няма да работим на принципа на отрицанието и няма да заклеймяваме никого. Разбира се, наши партньори не могат да бъдат ДПС, не може да бъдат и Възраждане, разбира се, и БСП. Ще продължим линията на търсене на възможност за създаване на стабилно правителство и мнозинство с европейска ориентация, което, разбира се, спазва много принципно консервативните възгледи и в икономиката, и в политиката изобщо. Казвате, че ще търсите консенсус, но като гледаме в Столичния общински съвет, не по-малко бурно изглежда ситуацията. Преди няколко дни се карахте за наследството в Буклука. До вчера пък имаше обвинение за чистки в администрацията. Какво се случва в Столичния общински съвет и как работи? Първо искам да припомня, че Синя София изигра доста важна роля в това да се преодолее кризата в Общинския съвет и да не прерасне в криза в Столична община. Когато партиите не си говореха, ние влязохме в ролята на медиатор и успяхме да успокоим тона и да допринесем и за избора на председател на Общинския съвет, и за подобряване на проекта за бюджет и за неговото приемане. Сега, това, което искам да кажа на софиянци, Столичния Общински съвет заработи. А това, че ще има искри, че ще има препирни по един или друг въпрос, да. Например, проблема с отпадъците в София е голям проблем. Аз предвиждам и криза да се появи там. И тя е видна, тази криза. Въпросът е да не се подмени същинския разговор за кризата, да се подмени с нападки кой е виновен и кой е по-виновен и по-малко виновен. Като казвате криза, какво означава това? Да се повторят от преди около 10 години кризите с Боку, когато... Това повече от 20 години, вече как бързо минават годините. Спомням си, сърцето... че пред училище беше закупено с бокуци и навсякъде. Това ли казвате, имате предвид под криза, за да мога да си представят едва хората? Едва ли ще се стигне до затрупване с бокуци, но искам да кажа следното, което е факт и което го показват всички данни, дори одитните доклади, които излязоха декември месец, ако не се лъжа. Сърцето на системата за управление на отпадъците, това е завода за третиране на отпадъците и депото и съдбата на така нареченото РДФ гориво. В момента първоначалните цели, които се поставиха и за които се изхарчиха милиони, милиони левове, не се изпълняват, не се постигат. Нещо повече. Това гориво, което се предвиждаше да влезе като гориво в Топлофикация София и да заменим по проект, забележете, 11% от газа да се подмени с гориво и да се поевтини парното на софиянци, тази перспектива е зачеркната тотално. Второ. Никакъв шанс няма да се случи. Никакъв Той ще шанс... продължаваме да плащаме дълговете на Топлофикация. Не, преди дълговете на Топлофикация ще ги натрупаме. Не. И как ги трупаме? От една страна, това гориво, което се произвежда, то се праща в циментовите заводи. И знаете ли един факт? От 2016 година до днес, до края на 2023 година, са платени около 26 милиона за изгарянето на горивото. Вместо обратно да печелим пари от неговото изгаряне и още нещо. Около 7 милиона километри тези тежки автомобили са изминали от депото, т.е. от завода до циментовите заводи. Знаете ли какво представляват 7 милиона километра? Това е 175 пъти обиколката на земното кълбо. Натоварване на уличната, на шосетата и излишен разход и излишен труд. Т.е. тук сме се провалили буквално. Казвам и аз, защото не искам да персонализирам някой, който е виновен. И още нещо. Депото ни се пълни с много по-високи темпове, отколкото беше предвидено. По първоначалните проекти,
трябваше около 10% само от входящия отпадък в завода да се депонира. Сега се депонират някъде около 40%. Има ли бързи решения поне на един от тези проблеми, които казахте, защото някои звучат нерешими? С това беше свързано и моето питане на тази сесия към кмета. Какво възнамерява в тая ситуация да направи? Получихте ли удовлетворителен отговор? За съжаление, или може би съвсем основателно, аз поисках отлагане, защото заместник-кмета по екологията замина в командировка, но на следващата сесия ще получи отговор и ще поставя този дебат. И не трябва да се караме, трябва да кажем. Ясно, тази система, която ние предвиждахме и 20 години е била изграждана и за която основно отговорност носи управлението преди настоящото управление, в момента е под много голям въпрос. Да не говоря сега за конкретните проблеми в завода, за това, че не достигат и работници, за това, че техниката е в голяма степен амортизирана, това показа и самия одитен доклад. Тоест, не сме в криза, но трябва да действаме много бързо, за да можем да пресрещнем кризата и да почнем да управляваме ситуацията. Много ви благодаря за този разговор. Ще следим с интерес проблема, за който говорихте, защото със сигурност изглежда до голям и наистина трябва да решите. Това е една от системите, които осигуряват сигурността на града ни. Имаме още теми да си говорим, но ще дойдете пак в студиото.